Днес ще си говорим за нещо наистина интересно. Една идея, която има потенциала да обърне търговията такава, каквато я познаваме, буквално с главата надолу. Всичко се върти около концепцията за банка за стоки. Хайде да си представим нещо. Всеки бизнес, а честно казано почти всеки от нас, знае какво е да имаш излишни стоки. Неща, които просто стоят, заемат място, събират прах. Ами, ако можехме да ги превърнем в нещо толкова лесно за харчене, колкото парите. Ами, досега как сме процедирали? Имаме общо взето два пътя. Първият е стария добър бартер. Супер неефективен, нали? Трябва да намериш някой, който иска точно това, което ти предлагаш и в същото време има точно това, което на теб ти трябва. Мисия почти невъзможна. Другият начин, разбира се, е с пари. Но тук идва проблемът. Трябва да имаш кеш. А какво става с непродадената стока? Ами, превръща се в мъртъв капитал. Просто загуба. Точно тук на сцената излиза едно, смея да кажа, гениално решение. Нарича се банката за стоки. А идеята е толкова проста, колкото и силна, да направим физическите стоки течни. Да, точно така. Да ги превърнем в нещо, което се харчи лесно като пари. Добре, как работи всичко това? В сърцето на системата стои една специална виртуална валута. Казва се CXBAUR. И тук идва най-важното. Не бива да ни плаши думата виртуална. Тази валута е закована 1:1 за еврото. Това означава нулева волатилност, нулев риск от онези луди сривоне, които виждаме при криптовалутите. Едно CXBAUR винаги ще струва точно 1 евро. Стабилност. Самата аналогия е просто перфектна. Помислете си за това. Склад, който работи като банка. Отиваш, депозираш непродадените си стоки и хоп, веднага теглиш стойността им. Само че не в кеш, а в тези CXBAUR и най-хубавото, може да ги похарчиш веднага за каквото ти трябва в цялата мрежа. Целият процес е сведен до 3 елементарни стъпки. Ето как става. Първо, депозит. Някой член на мрежата продава стоките или услугите си на един от тези складове банки. Второ, печалба. Сметката му моментално, ама наистина моментално се зарежда със съответната сума в CXTBUR. И трето, най-приятната част – харчене. С този баланс може да си купи каквото си поиска от всеки друг в мрежата. Просто и ефективно. Добре, теорията звучи супер, нали? Но нека да видим как работи това на практика. Ще разгледам един съвсем реален пример, стъпка по стъпка, за да усетим силата на този модел. Да си представим един собственик на малък магазин за обувки. Има един куп страхотни бутуши, но сезонът е минал и те просто си стоят. Това са пари, които са заключени в стока. Капитал, който не работи. И в същото време нашия човек има нужда от пари. Спешно му трябва рекламна кампания, за да привлече нови клиенти. И ето го решението. Собственикът на магазина взима, да речем, 100 чифта от тези бутуши, занася ги в местната банка за стоки и бум! Сметката му веднага е заредена с 1000 CXB евро. Точно така! 1000! Мигновенно! Без никакво чакане, без излишни бумаги. И вижте магията! Тези бутуши, дето са събирали прах с месеци, се превръщат в чисто нова рекламна кампания. Как? Ами просто плаща за нея с ново получените CXB и EUR на друга фирма от мрежата. И всичко това става за по-малко от ден. Замразеният капитал вече работи, а бизнесът му получава така нужния тласък. Тук сигурно възниква въпроса, а сигурно ли е всичко това? Разбира се, сигурността е на първо място. Затова парите не се превеждат веднага. Те остават висящи, докато покупачът не потвърди, че е получил стоката и всичко е наред. Ако пък възникне спор, платформата влиза в ролята на медиатор, за да е справедливо за всички. А как се поддържа всичко това? С една съвсем малка комисиона от 5% в кеш, която плаща продавачът. Така се гарантира, че системата е сигурна и работи като по часовник. Но почакайте, има и още. Моделът не спира до тук. Върху цялата тази търговска система е надграден и криптослой. И това добавя едно съвсем ново инвестиционно измерение към цялата работа. Тук е много важно да направим едно разграничение, за да няма объркване. Говорим за две различни неща. Едното е CXB Euro. Това е нашата стабилна валута за търговия, закована за еврото. Другото е CXB токен. Ето това вече е истински криптотокен. Публичен, с променлива стойност, който се търгува на пазара. Той е за инвестиция, за спекулация, за играта, ако щете. И точно този криптослой отключва цял куп нови готини възможности.
Например, може лесно да се уменя между стабилните CXB AAUR и променливия CXB токен. Това дава възможност за хеджиране, т.е. да се предпазиш от волатилността на криптопазара, като си държиш парите в стабилната валута. Освен това, може да се стейкват токени. Това е като да ги сложиш на депозит. Заключваш ги за определено време, а те ти носят печалба. И тази печалба се изплаща в CXB AUR, с които можеш да си купиш реални неща. Системата е толкова умна, че дори те стимулира да си активен. Можеш да получиш токени само за това, че си качил обява за стока, дори преди да си я продал. И за да бъде всичко още по-привлекателно, особено в началото, платформата предлага наистина сериозни бонуси. Говорим за до 250% бонус за нови членове, които купят токени и започнат да използват системата. Това, разбира се, е един много мощен начин да се привлече и активира голяма мрежа от участници. Добре, стигнахме до големия въпрос – защо всичко това има значение? Какъв е смисълът в по-голям мащаб? Нека погледнем към голямата картина, към визията за една наистина глобална търговска мрежа. Кой печели от такова нещо? Почти всички. Малките бизнеси, те раздвижват застоялата си стока и си спестяват кеш. Хората, които предлагат услуги – фризьори, таксита, консултанти, те могат да запълнят празните си часове и да получат в замяна реални стоки. Дори големите компании, те могат да се отърват от излишна продукция много по-ефективно. Криптоинвеститорите, за тях това е шанс да влязат в икономика, която е здраво стъпила на земята, обвързана с реални стоки и реален търговски оборот. Планът за развитие, или както се казва пътната карта, е меко казано амбициозен. Първо се изгражда платформата и се намират партньори. После мрежата от банки за стоки се разраства, а крайната цел – една огромна интегрирана онлайн и офлайн платформа, която работи в над 50 държави. На практика, създаването на една изцяло нова алтернативна световна икономика. И така, нека завършим с един въпрос, който да остане да витае във въздуха. Представете си една глобална мрежа, където стоките стават също толкова лесни за обмяна, колкото парите. Дали това няма да промени и с основи начина, по който търгуваме? Дали това не е бъдещето на комерцията? Отговорът, може би, не е толкова далеч.